opustošitev no. Sad tu kad si prestaš kak ima neki specijalni peti. Opustošitev no. Здравейте, приятели! Както знаете, не разполагам с особени средства, така че си представете, че това встъпително представление, което току-що произведох за новият ми епизод, беше съпроводено от тия супер скъпи специални ефекти, дето ги имат в тия контент креатори и инфуенсери, които евреите им дават супер много пари. Нали, аз не познавам евреи, на мен никой не ми дава пари. Също не познавам никой особен, ако това съм честен, на мен никой не ми дава пари, така че сам си правя ефектите. Да. Представете си, че това, което току-що изрекох, беше съпроводено от нали, някакви такива супер специални експозии по екрана и надписи, които изведнъж светкат от нишото и бързо светкащи светлинки, които ангажират сетивата ви и ви привличат вниманието. Така сте програмирани. Тогава аз по малко друг начин ще действам. Така, в този епизод смятам да ви запозная с теорията, която вече намекнах, ако сте ме следили внимателно до сега, в края на предният ми епизод, който беше обобщение на планът на евреите, хебридския заговор за установяване на глобална негрегла и мангалия. За щастие все още съм жив, впрочем, нали, както очевидно може да разберете на базата, че записвам това. Но беше съм предупредил, нали, знаете историята за Икар и Дедал и какво се случва, когато се опитват да стигнат прекалено много до източника, до Хелиус, до истината. Така че нали, не е сигурно, че за следващия епизод ще не има. Така, след като вече сте предупредени, дайте направо да се захващам, нали, вече 2 минути ги загуби. Така, Грета Тунберг, незаконна дъщеря на Доналд Тръмп. Точно така, още веднъж небезизвестната Грета Тунберг, незаконна дъщеря на Доналд Тръмп. Сега, ще ви напомня как изглежда само. Да, помните, това момиче, което се появи от нищото да стане някакъв активист, който се противопоставя на глобалните лидери, елите и така нататък. Сега, мисля, значи някъде при около 3 години също сме усени цялата тази работа. И както често се случва в живота, по ирония на съдбата, и както често се случва в взаимно преплитащите се животи и изкуство, ключът към загадката Грета Тунберг. Всъщност се оказа не какво да е друго, ами масовите хитови скъпи екранни продукции на така западните филмови гиганти като HBO и Дрисни, Холивуд и Дрисни. Знаете този израз, животът имитира изкуството. Мисля, че това е поредният пример, в който той не може да се докаже като по-правилен. Сега за какво става дума? Припомням, че Грета Тунберг беше едно младо момиче, ето това тук, което изведнъж беше появено от нищото, без никой да знае преди каква е била, какво е чинила, къде е била и така, така някъде през 2019 година. И се появи като много удобен, беше използвана като много удобен прът, вкаран в колелетата на тогавашната политическа кампания на Доналд Тръмп, която беше достигнал един момент на, бих казал, вече неумолим импулс. Извинете, една кампания ми, мандат, всъщност Доналд Тръмп към 2019 година беше някъде около 3/4 от пътя в първия си мандат. И политическият му импулс изглеждаше неумолим. Просто беше готов да се превърне в император, както заслужава. Отмъщението на белия мъж, немезиса на Килъри Робъм Кънтън. Килъри Робъм Кънтън. Да, това си го измислих. И спасението на потенциалният спасител на белия човек и бялата раса. Император и така нататък. Просто изглеждаше намолим. И изведнъж от нишото, ако се спомнят, значи, то не бяха атаки от какви не медии, скъпо платени материали, компромати, които се опитваха да му изкарат с някакви измислени престъпления от преди 40 години. И така нататък, нищо не го катурна. Дори сякаш всеки следващ път изглеждаше все по-силен и по-силен. Но, в един момент изведнъж се появиха, извинете, тя не се появи, тя появиха от нищо до тази Грета Тунберг, която направи няколко изяви пред медиите, масови, няколко пъти се намеси в събития, в които присъстваше и Тръмп, и изведнъж по някакъв начин неговият политически импулс и
обществено мнение и популярност и рейтинги в медиите сякаш изведнъж спаднаха рязко. При положение, че нали, откъде някъде това е някакво дете, какъв фактор може да бъде то? Така, тогава, и друго нещо странно беше, че в самите послания, в самите политически послания на Грета, нали, все пак тя се опитваше да се изкара като голям екоактивист, като защитник, като представител на младото поколение спрямо дъртаците, срещу дъртаците и така нататък. Имаше много политически ъгли, от които него, чрез които него, чрез чиято призма нейната фигура целеше да бъде представена пред широката общност и общественост. Така, да в тези послания и роли и обществени позиции, които заемаше въпросното момиче, нямаше нищо новаторско, което вече не е било чувано хиляди пъти преди от разни други изявяващи се пред медиите, подрастващи или платени клатьори или сутьори, или изтипосани напред фигури, които да отстояват някаква позиция. Не! Тоест, тя е напълно, нали, кеширани неща, които сме чували много пъти преди, така нататък. Но някакси това момиче се появи и успя да възпре тогавашния импулс на Тръмп. Как? И тогава мислих, нали, т.е. аз не съм мислил, то ми дойде от някъде, не знам, по-стигно като гледах въпросите филми. Така, следват спойлери за следните сериали и филми, ако не сте ги гледали, преценете дали искате да слушате напред. Значи става дума за 8-я сезон на Game of Thrones, Игра на тронове на български. Става дума за филма Джок, който беше през 2019 година, тогава беше сезон. Става филма за филма Джокер, Джокер, който също от 2019. И за последният епизод на Междузвездни войни, The Rise of Skywalker, което не знам как го превеха на български, Възхорът на Skywalker, може би. Не знам. Става дума, че и в трите филма, едното е сериал, но добре да кажем, да го наречем филм за удобство, се проявяваше следната интересна тенденция, би го казал троп, така е официалното название на изкуствения похват в сценаристите, в сценаристското изкуство и литературата, троп, на завърнали се от нищото загубена роднина, който дори даден момент не се знал, че е роднина, който изведнъж се появява, за да се противопоставя по някакъв начин на някакво лице, което е в позиция на власт. Да. Тоест, още веднъж, значи, завърнали се от нищото и смятан за дори изгубен и незнаен, заличен роднина, далечен роднина или по-близък, който се завръща от нищото, за да се противопостави на някое лице, което е в позиция на някаква власт. Това е тропът, който се повтаряше в всички тези произведения на изкуството. Да напомням на първо сюжетите и накратко, разбира се. И още не спойлери, ако не сте гледали тези филми, но желаете да го направите, без да узнавате сюжетите им предварително, то спете да гледате сега. Или скипнете напред. Да. Джон Сноу се оказа дълго изгубеният племенник на Денерис Таргейриан, който се завърна от нищото, за да се обединят двамата, като до тогава дори не се знаеше, че са обвързани роднинско. Завърна се от нищото, за да я ужи да й помоли да я спаси, но в крайна сметка се стигна от това, че я уби. Нали, така се налагаше. Беше наложително. Така, ето, завърналият се роднин от нишото, непознат, забравен, дори не се е знало, че, нали, отрипнат, дори почти убит, но се завръща и убива по-голямата си роднина. В Джокер, който есента на 2019 дебютира, младият Артър Флек, се завърна, за да предяви претенции за наследство към предполагаемият му баща, магнатът Томас Уейн, който е баща на Батман, между другото, но това е отделна тема. Сега, този филм не се обяснява напълно ясно и със сигурност, че наистина Артър е син на Томас, че Джокър е син на Томас, но е достатъчно силно намекнато, за да се допусне, че си е така, че си е точно така. Да, и до какво се стигна? Ами уби го.
Ето, забравеният отрит на Цин, дори готов да бъде убит от баща си, който се отрека от него на времето го е запокитил, се завръща и го убива. Беше доста ефектно. Подобно нещо се разиграе в The Rise of Skywalker, където Рей Скайуокър се оказа, че всъщност е Рей Палпатин, която е внучка на бившият император, който всъщност все още е настоящия, защото се оказа, че е жив. Палпатин. И какво му направи? И до тогава, още нещо, беше разкрито по в течение на времето, че тя всъщност изобщо е свързана с него, че му е внучка и така нататък. От тогава нищо не подозирахме, че изобщо са свързани, освен че се търсиха един друг. Тя му се оказа забравената внучка, незаконната внучка, която също и беше предписано да умре. Но всъщност тя оцеля и се върна и уби дядо си. Да. И каква е цялостната нишка в повтарящия се троп във всичките тези сюжети? Това е тропът на фратрицида, от латински фратрицид, което е убийство на член от семейството, преведено на български. Братоубийство, по-генерално казано, макар че на английски и на латински има отделни термини за това дали убиваш баща си, когато е патрицид, патрицид, или майка си, матрицид, матрицид, или детето си, което е инфантицид, инфантицид. Но слагаме ги под една шапка, фратрицид, братоубийство, убийство на семейен член. Така. И също през 2019 година, вече в реалния живот, но както вече казахме преди малко, изкуството и реалния живот се взаимно преплитат, се появи това момиче наше, небезизвестно Грета Тунберг. И изведнъж Доналд Тръмп беше като посран от цялата работа. Без никаква видима причина. Она не казва нищо специално, нали, не разкрива нищо специално комедия, но само я показва с някакви снимки и Доналд като че ли нещо губи ума и дума. Императора. Да, и ето отново, и след това 2020 не го преизбраха, макар че според мен, нали, резултати не са точно това, което казах, имаше подмяна в резултатите, трябваше Тръмп да бъде преизбран, но както и да е. Но не взе втори мандат, избраха Sleepy Joe Biden. И ето още нещо, и в реалния живот се повтаря това, което се повтори в кинолентите, именно че се завръща някакво забравено чадо и се противопоставя някакъв човек, който е в позиция на власт. Както Денерис беше кралица на 7-те кралства, така Томас Уейн беше магнат, така император беше, Палпатин беше император на галактиката, Доналд Тръмп пък император на президент на САЩ. И Грета Тунберг се появи и го сряза. Това съвпадение ли е? И сега, ако не ми вярвате, ще направя една съпоставка, като мисля, че ще би е доста интересна. А не, това съжалявам. Ако сега не ми вярвате, мисля, че ще бъдете все по-убедени от това, което предстои да ви покажа. Не, това съжалявам. Да, погледнете ги отблизо. Един и същ цвят на косата. Нали, тук осветлението е малко различно, но Доналд Тръмп е светло-рус, на някои, нали, в някои моменти на косата си е по-тъмно-рус. Грета Тунберг същия рижо-рус, русо-риж, цвят на косата. Изкрящо сини очи, червендалесто лице, червендалесто друго да му съжалявам, румено лице. Така, доста изпъкващи скули, тънък мост на носа и тънки устни. Божечко, нима! Сега, някой от вас ще кажат, ама Грета Тунберг си има родители. Да, но вие откъде знаете, че те са истинските родители. Може да е осиновена от тях. Може да се представят за истинските родители, но всъщност биологичният и баща да е друг. Ха! Помислете! И ако в момента се чувствате в възвисена позиция на власт и влияние и мощ и цялостна възвисеност, пазете се от поредният еврейски заговор, който цели да ви бутне от нея, защото никой не е защитен от еврейщата и техните схеми. Да. Ето още веднъж, за последно. О,
Пардон. Помислете. Да. Всичко хубаво. И разбира се, най-важната част, която всички очаквате с нетърпение, лайк, subscribe and donate, please. Или казвам на български, моля лайквайте или харесайте филмчето в YouTube. Това е моят канал в платформата. PayPal акаунта ми, който може да дарите също. И iPad-ът ми, който също може да дарите. Да, още веднъж харесвайте, абонирайте се и дарете!